Мили хора, аз пия второто кафе за деня си. Сутрешното обикновено не го изпивам цяло, затова сега е време за второто ми кафе. Но преди това съм си изпила всички неща, които приемам ежедневно сутрин, а именно това са супер храните, за да ми дадат повече енергия, да имам жизненост и да мога да се справям по-лесно с задачите за деня. Тук виждате програма Лесно начало. 4 продукта в кутия. Приемат се по схема за един месец. Ако желаете да направите прочистване на тялото си, детокс, съдържат 4 продукта, казах. Това са в зелено водораслите АФА, които са номерно-клетъчна храна, супер храна, храна за мозъка. Изключителен профил на витамини, минерали, особено от група В, В12, желязо за хора с анемии. Ще си подобрите съня, ще сте по-балансирани, ще сте по-спокойни и най-вече ще запълват клетъчните липси, които всички имаме, за да нямаме клетъчен глад от празната и бедна храна, която консумираме ежедневно. Тук виждате пробиотика Acidophilus в лилаво. Това е щам, населяващ червата. Има отношение към здравето на червата, на горната част на храносмилателната система, също и има отношение към здравето на нашата пикочополова система. Тук в този цвят е пробиотик Bifidus, щам, населяващ дебелото черво. Приема се вечер преди сън, Acidophilus се приема сутрин, отново на гладно преди закуската. И в червено виждате храносмилателните ензими, които подобряват храносмилането, по-доброто усвояване на храната и трябва да си ги набавяме винаги отвън, защото ние не можем сами да си ги произвеждаме. Изключителни 4 продукта, които приемайки ги по схема за 30 дни, ще усетите разликата, ще сте по-леки, няма да имате тежест, дискомфорт след хранене. Пропуснах да кажа, че ензимите се приемат преди храна. Аз не оставам без тях, не сядам да се храня без тях. Ако някъде трябва навън да хапвам, те са също в моята чанта и определено виждам разликата. Освен това, водораслите имат силен детоксикиращ ефект. В комбинация тези 4 продукта, приемайки ги по схемата, се включват плавно. Ден след ден, седмица по седмица се увеличава приема на продуктите и в края ще сте по-леки, по-усмихнати, по-жизнени, с повече енергия. Ще се отървете от някои нещица, които са ви пречили, като да речем, хора съобщават, приемайки програмата, може да се справят с акне, защото знаем, че акнето и кожните проблеми се дължат на токсини, защото кожата е нашият най-голям орган и винаги се чистим през кожата, всичко излиза през кожата. Най-напред, затова винаги подходът е отвътре навън. Започваме с програма Лесно начало, за да подобрим работата на храносмилането на червата и да детоксикираме тялото, да подпомогнем очистителните процеси. Тази програма в момента е в промоция. Още само 2-3 дни остава до края на месеца, когато е налична тази промоция. И ако си я закупите, промоцията включва подарък. Виждате, голяма опаковка, цели 120 капсули зелена енергия, която е комбинация от 3 супер храни: водорасли АФА, сок от органична люцерна алфалфа и спирулина. Все мощни супер храни, които действат на цялата апнея система. Ще имате повече жизненост, енергия и най-вече приемайте много полезности, защото те за това се и наричат супер храни, защото в една малка капсулка са събрани изключително много полезности, които не може да получите от една бедна, празна, готвена, преработена храна, които всички приемаме в забързаното си ежедневие. Дори да
опитвате да се храните здравословно и да купувате биопродукти, изчистени неща, знаем, че е трудно да набавим всички полезности и неща, които са ни необходими, да запълним всички клетъчни липси, защото с храната ние храним нашите стомаси, но всъщност нашите клетки са гладни. И имайки клетъчен глад, токсини, стрес, дефицити на витамини, минерали, ензими, аминокиселини, ние започваме да страдаме, да боледуваме, да имаме кожни прояви, да имаме проблеми с стомаха, да имаме паникатаки, депресии. Всичко това се дължи на прекаленият прекаленото акумулиране на токсини в тялото, черният дроб не може да се справя, съответно имаме стрес, той също допринася за натрупване на токсини, също така липсите, ако имаме липси на витамин D, витамин B12, витамин С, страда и имунитет и хормонален баланс, така че всичко е много свързано в нашето тяло. Заложете на профилактиката, заложете на натурални продукти, които не могат да се предозират, нямат странични ефекти. Приемам ги вече повече от 4 години на ежедневна база. Мога да кажа, приемам с шепа от няколко различни неща, защото супер храните, като зелена енергия, водорасли, алфа, коластра, омеги, всички те са супер храни и не е нужно да правим паузи от тях, а да ги приемаме ежедневно. Включвайте периодично и пробиотици, включвайте органичен витамин D, органичен витамин С, включвайте продукти като колаген, флексипилити за подкрепа на стави, на хрущяли, на костна плътност. Имаме продукт за костната плътност остеофорте с много минерали като калций, магнезий, цинк и други. И така те действат с натрупване, ще усетите разликата, бидейки постоянни в приема ти и най-вече, че правите най-доброто за себе си. Аз съм си изпила моите тази сутрин. Предстои да изпия следващите по обяд, защото тук все още е рано в Англия, където съм само 10:20 и сега спокойно мога да си изпия кафето. Хубав ден ви желая и бъдете здрави!